Ай, Вадиме, стига си приказвал, бе. Ти си я скрил много на дълата. Как съм скрил, бе? Аз си я скрил много да опича. Кирина на 30. На 75. Аз си я скрил много надолу, си, а тя пропада. Влязва някакво отлично. А, това е патрон някакъв. Не съм го слагал с ти. Я ми не малко тука. Ево, гарят. Гарята. Ева ми. А, ти колко намеря? Две. И. Мале, три намериха. Аз не съм турял, 20 бе. Трета за, за сега. Ако влезеш повече от колко си накопал, да знаеш, пак си си той. Това там ти е работа. По-голямо, мога да го бъркам, а няма това съткване от края. Ова на това открие. Е, тази мухаренка вече на 70 см лови вече. Това кой знае какво. На гърне бие, но не знам. О, тук е дебила работа, аз така. Тя три драга. Това добре, че лопатата е голема. Добре, че си с лопата, че... Свиска се. Да, свиска се, че не, че... И, кога направи ти, бе? Кога направи ти, бе? Бе, толкова. Е, Ехе, кой това е? Ехе! Ехе, ай, няма повече, снимам, че ще стане бил. Ба, трапа му изкупа. Много не може, жена, до краща ти ми го такова. Иначе по номер... Това е може да го чуиш. А? Това го ли бях такова. А за това поле, като го чуиш, директ е това. Е. Колко изкара? Две или три? Три. Три, мали. Аз не знам дали има още. Колко са всичко? Не знам. Казвай. Да търсим ли. Е, Вова, колко изкара ти? Казвам. А, чакай, че те... 11, ей. Изкара всичките. 11, ей. Ти си му дал картата, къде си ги заробил и сега рекеш, аха. Та полопис ги търси. Ай, баси му е топ. Не е заробен. Още колко трябва да изкарате? Колко изкарате? Да знам, ти трябва да свършат вече. Ба, ти за повече. Повече стават нещо, увеличават. Да, добре. Има ли още? Та Петеляно, ни хвана ли някаква пара, Петеляно? Не. Днеска си кръг. Не си ебал с нощ, аз съм ебал, ти хванах пара. Не е показателно, ти кажа, аз съм си. Не е пипал с нощ. Не го слушай, аз съм три. Ти мога да се влияда. Е? Ай, изкарвай. Ти чакаш само с лопатата? Охо! Е, те... Дайте ви колко ни мята ми каталата ви. Колко са на ме? Три, тука три, те свършиха, чакай. Спираме.